Здравейте, аз съм Елица Ивакимова от 4-я клас, 39-то СОУ Петър Динеков и ще ви прочита отказ от Хари Потър и Орденът на Феникса. С небрежен почерк беше написана дата от преди 16 години и под нея С.П.Т. пред А.П.У.Б.Д. Черния лорд и Хари Потър. Хари се втренчи в нея. Какво е това? Попита оплашен Рон. Какво търси тук името ти? Погледна на табелката нататък по лавицата. Мен ме няма, рече озадачен. Няма и никого от останалите. Мисля, Хари, че не бива да го пипаш, каза рязко Хърмаяни, която той протегна ръка. Защо? Възкликна той. Свързано е с мен. Не дей, Хари, намеси се внезапно и Невил. Той го погледна. Кръвото му лице проблясваше леко от потта. Явно нямаше да понесе още напрежение. Тук е написано моето име, каза Хари. И обзет от леко безразсъдство, обви пръсти около прашната повърхност на топката. Смяташе, че е студена, а се оказа, че не е. Обратното, сякаш бе лежала с часове на слънцето, чакаш сияйната светлина вътре я топлеше. Хари очакваше, надяваше се дори да се случи нещо драматично, нещо вълнуващо, което накрая да оправдае дългото им опасно пътуване. Дигна от рафта стъклената топка и я погледна. Не се случи нищо. Другите се приближиха, наобиколиха го и се взряха в кълбото, докато той го чистеше от плъста прах, полепнала отгоре. Точно тогава за тях заговори провлачен глас. Браво, Потър, а сега се обърни полека бавно и ми дай това. Отвъд завесата. Изневиделица от всички страни изникнаха черни сенки, които препретиха пътя вляво и вдясно. През процепите в качулките забляскаха очи. Върховете на 10 магически пръчки се насочиха право към сърцата им. И Джини ахна ужасена. Здравейте, аз съм Симона Петкова от 4-я клас и съм тук, за да ви прочета кратко откъсче от Холи Уеб "Снежното мече". Беше много студен. Дядо изстоеше до печката и си правеше чай. Не можеш ли да заспиш? Попита той. Сара кимна. Седях до прозореца и гледах снежното мече и иглото. Измърмори тя. А не искаш ли да ти разкажа някаква история? Предложи дядо. Сара го погледна заразено. Ще ми я разкажеш ли в иглото? Още не съм влизала в него. Видях, че си го завършила и изглежда много красиво. Нали нямаш нищо против, че го направих? Мислих си, че ще те благодаря. Така, Сара се облегна на ръката му. Струва ми се, че е най-доброто място за разказване на истории. Ще бъде много студено детето ми. Опита се да й възрази дядо. Какво ще каже майка ти, като разбере? Той изведнъж се стресна. Явно се сети, че не трябва да споменава за майка й, за да не се разстройва. Все пак, мисля, че ако се облечем с най-топлите си дрехи и ако вземем славните чували и постелка за земята, уля, детенце, прегърна го Сара. Ще си вземем и бисквити. И ще си направим среднощна закуска в снега. Добре тогава. Дядо й примирено разпери ръце. Ти приготви бисквитите, а аз ще направя сандвич. С кариди, нали? Смигна му Сара. Дядо й винаги приготвяше сандвичи с майонеза и с карид. Бяха любимите му сандвичи и Сара също ги обича. Здравейте, аз съм Анжелина Георгиева Йовчева от 4-я клас и ще ви прочета откъсче от Хари Потър и огнения бокал на Джоан Роулинг. И Волдемор бе готов да атакува. Едновременно с вика на Хари Експелиармус той кресна Авада Кедавра. Излетяха два лъча светлина, зелен от пръчката на Волдемор и червен от пръчката на Хари, които се срещнаха във въздуха. Изведнъж пръчката на Хари започна да трепери като че ли по дължината и протичаше електрически заряд. Тунта му залепна за нея и да искаше, не можеше да я пусне. В следващия момент двете магически пръчки бяха свързани от лъч светлина. Нито червена, нито зелена, а ярко златиста.
Изумен Хари я последи с поглед и видя, че дългите бели пръсти на Волдемор също са залепнали за пръчката му, която се тресе като неговата. И тогава стана нещо съвсем неочаквано. Краката му се отделиха от земята. И той и Волдемор се вдигнаха във въздуха с пръчки, все още свързани от трептяща нишка златиста светлина. Те се отдалечиха от гроба и стъпиха на равна земя някъде извън гробището. Смъртожадните къщяха след тях, искаха Волдемор да им нареди какво да правят. После се приближиха отново, образуваха кръг около Хари и Волдемор. Някои извадиха пръчките си, а змията ги следваше по петите. Златистата нишка, свързваща Хари и Волдемор, се разцепи и макар пръчките да останаха свързани, хиляди нови нишки литнаха и извисиха се над двамата противници, кръстосаха се и ги покриха с купол от златиста мрежа. Клетка от светлина, зад която качулатите хора обикаляха като чакали, виковете им се чуваха като през памук. Аз съм Моника от 4-ти Б клас и сега ще ви прочета откъс от нещата, на които не ни учат училище на Емил Конър с Вулвара. Състезание. Още в първите състезателни моменти на този свят започвам по един или друг начин да възприемам заобикалящите ме ситуации и тези, в които пряко участвах, като надпревара, която включваше всичко около мен. Тази надпревара намира проявление в желанието ми да бъда първи. Този мой стремеж да превъзхождам другите хора се изразяваше на времето в това, че биех баба си на табло, като местех по половете, докато тя застриваше по време на играта. Винаги трябва да използвате възрастта на опонента си в своя полза. Приемайки всичко като състезание, дори създавах ситуация, в които да бъда прав. Под това разбирайте, че играех на табла с всички деца в квартала, които нямаха представа какво е табла. Нито имаха баби, които да ги тренират от 5 годишна възраст. Излишно е да споменавам, че винаги бие дори добри пари падаха. Не бях виновен, че никой не ми беше обяснил как се играе. Аз съм Александър Стратиев и съм от 4-ти Б клас. Ще ви прочета един отказ от Робинзон Крузо. Петкан чува своя бог. Не беше изминал и един час, след като Робинзон и Петкан се бяха оттеглили на почивка. Изведнъж бяха събудени от страхотна буря. Мълниите така страшно проблясаха, че цялата пещера пламваше от ослепителна светлина. Чуваха се и силни тъпнежи. Вятърът ревеше из гората и между скалите. Дъжд се изливаше като из ведро. Долу от към брега долитаха плясъците на вълните. Петкан надигна глава. Спиш ли, казика? Той винаги се плашеше, когато гърмеше, защото още помнеше приказката, която бе слушал за Бум-Бум от своето детство. За оня стар и едър грамовник. Робинзон се радваше, че тази буря не ги е застигнала по пътя и се опита да успокои своя другар. Тогава се чува топовен изстрел, който проехтя в долината. Какво става, извика Робинзон и скочи като оживлен. Това е гръм, казика. Но казика каза, че го праща добрия бог. Да не се плаши. Мълчи, Петкане, мълчи, каза Робинзон полугласно, като гледаше през вратата на пещерата и се ослушваше. Аз съм Полина от 4-ти Б клас и ще ви прочитам отказ от книгата Бездом. Влизане в Париж.
Все още бяхме доста далеч от Париж. Трябваше да вървим от сутрин до вечер по пътищата, покрити с сняг, срещу северния вятър, който брулеше лицата ни. Колко тъжни бяха тези преходи. Виталий вървеше напред, а след него аз. А Капи ме следваше плътно. И така вървяхме в колона, която бе много дълга. Цели часове не проронвахме нито дума. Лицата ни бяха сини от студ, краката ни бяха мокри, а стомашите празни. Хората, които срещнахме, спираха, за да ни гледат как вървим. Очевидно бе странни идеи минаваха пред главите ни. Къде водеше този старец, това дете и това куче? Мълчанието бе изключително болезнено за мен. Имах нужда да говоря и да чуя нещо, но Виталий се ми отговаряше само с няколко думи. Когато го питах нещо, дори без да се обръща. За щастие, Капи бе по-жизнерадостен и често, докато вървях, усещах влажен и топъл език на ръката си. Това беше Капи, който ме ближеше, за да ми каже: нали знаеш, че аз съм тук? Аз, Капи, твоят приятел. И тогава аз го карих нежно, без да спирам. Той изглеждаше щастлив, колкото ме от проявата ми на обич към него. Ние се разбирахме, обичахме се. За мен това беше подкрепа, а и за него сигурен съм, че беше също. Сърцето на едно куче не е по-малко чувствително от сърцето на едно дете.